Аларма. Всеки делничен ден от 9:30 до 11 вечерта. Бъди в час и половина. Здравейте и от Балчик. Аз прелетях, уважаеми слушатели. И тук сме с едни много интересни хора. Двамата представители на баската група Мия Лучин. Иняго Агери и Пабло Кастанера. Превода в ефир ще бъде на Диана Тожарова, с която сме работили на предишното издание. Румяна Тенева ще помага. Ще прескачваме между английски, баски и испански. И разбира се, само искам да кажа, преди да чуем и една тяхна песен, ние ще чуем повече всъщност в това предаване. Искам да кажа, че Ясен Казанджиев, създателя на артфорума Без граници, на чието 8-мо издание сме в момента, тук пристигат всички делегати, музиканти, продуценти, музикални журналисти, фестивални организатори и прочее. Ясен Казанджиев, който живее от 6-7 години в Навара, 5. От 5 години, още когато отида там, започна да ми носи много интересни групи от там, и една от тези групи беше Мия Лучин. Още от тогава съм ги запомнил, звучали се по нашето радио. Знаете, имаме възможност да слушаме и редки езици и така нататък. Добре, нека да започнем първо от особения въпрос. Какво е специфичното за баската музика в Навара, ако я сравним с баската музика в страната на баските? So the question that I said before. Пабло ще отговори. So about the difference between the Basque music in Navara and in the lands of... I think that there's no so much differences between Basque music in Navara from the music Basque in the other territories of Basque country, Vizcaya, Guipúzcoa and Álava, I think. Аз мисля, че няма голяма разлика между баската музика в Навара и тази в другите региони на Испания. The difficult item with Navarre is the different music in the north part of the region compared with the music in the south. The northern part is very influenced, is in fact Basque music, Basque culture. Разликата е в музиката между северната и южната част на Навара. Meanwhile, in the south, the music is more typical Spanish music, jota, other styles, very different styles. В южната част музиката е по... Типична испанска, докато баската на север е по-специфична. And the band tried to offer a view, mixing and making a personal view over both styles, trying to mix, trying to show to the rest of Spain and the world this style. И групата се опитва да направи смес между двата вида музика, като го представя от своя гледна точка. Никога не съм питал какво значи Мия Лучин. Да. Мелочин е един персонаж от тяхната... Бале, има един карнавал, който всяка година се случва в един град в Навара. Град-село, което е с баски корени и традиции, се казва Ланс. Но и Мелочин е един персонаж, който плаши децата и нещо като крадец, нали, много колоритен, облечен в цветни дрехи, и оттам си води името групата. Като нашия турбалан, нещо такова. Всъщност, нека чуем как звучи тяхната музика и след това продължаваме разговора. Слушаме музика. We'll be right back.
Sevillana. Maitea, ene maite, lastan hori hauko zulan. Kosoa, almagian, noa larik ibakarrik hau. Драги слушатели, Мия Лучин по програма Христо Ботев, пряко от Балчик. Тук сме с двамата представители на групата Иняго Агери и Пабло Кастанера. Първо ще питам за какво се разказва в тази песен. So what's the story of this song? The song is a kind of tribute to the hard life that workers in the northern barrels in the Navarre when they cut logs in the forest, and then the trunks, they got the trunks into the stream of the river to transport, to get the trunks to the cities in the south part of Navarre. Песента се разказва за дървосекачи, които секат дърва в северната част на Навара и ги пренасят по реката надолу. И за тежкия живот на тези дървосекачи. Всъщност, тая песен мен ми напомни доста на ирландска песен. So, probably this is the reason that this song has something in common with the Irish music too. So, they have similar stories. Well, maybe. Well, you know that we all listen to music all around and we get influences of all new folk in everywhere. So. Да, възможно е. Ние слушаме музика от цял свят и сме повлияни от нея, разбира се. Интересно ми е, вие двамата сте тук. Само да кажа, концерта на Мия Лучин е на 23-ти. Концертните дни са 23-ти и 24-ти. На 23-ти от 7 часа, 19 часа на сцената на открито Open Air Stage. Само секунда да попитам Румяна Тенева като представител на организацията. Къде се намира тази сцена, понеже тук-що пристигаме с колегите Иван Алджийски и Кирил Иванов? На плажа. На самия плаж. Чудесно! Тук облаците, между другото, се разсеяха и може да се гледа така доста добре под открито небе, но въпросът ми към двамата музиканти е, те пристигнаха в България малко по-рано и обиколиха интересни места, като Етера и така нататък. So, you are here in Bulgaria for a couple of more days, so you arrived a couple of days ago and you had the opportunity to see some historical sites in this country intentionally. Yes, we
we've been in Veliko Tornovo 2 days, also in Seravna. Два дена бяхме във Велико Търново, бяхме и в Трявна. Very nice village and very picturesque place. Много интересно, много хубаво и живописно място. We are very pleased with the landscape, with the mountains. Very nice to see. Планините, пейзажа, всичко много ни хареса. И може би това е смисъла на всичко, защото човек, когато пристига в дадена страна, той не е... винаги е хубаво не просто да отидеш да си свириш концерта или примерно да участваш на дадено събитие, винаги е хубаво да откриеш мястото. So I just made this comment that when you go somewhere to play, it's always better to have some time to know a bit better where you are and let's say if you are a curious person, and I think you are. Yes, of course. I think that if you want to connect to people, maybe it's better to know the way they live or the way they feel, the music they listen to or the way they are. So it's a better way to connect with them. Ако искаш да се свържеш с хората, е добре да видиш начина по който живеят, каква музика слушат, как се държат, какви са, да ги опознаеш. We are always learning things all around we play, the places we play. На всякъде, където ходим да свирим, научаваме много неща за хората и живота им. Между другото, тук пристигнаха и другите ни гости, Николай Русев от страната на организаторите, който има рожден ден днес и утре. Художника Николай Русев. Знаем, че този форум, освен World Music, има и сериозна визуална част винаги от самото си начало. Ти си от бащите основатели. След малко ще влезем в ефир. Петър Дорошка, колега от Чешкото национално радио. Има представител на група Plantek. So, hello. Hi. I would like to introduce you, because you would be our guest in our radio show tomorrow. With plenty of music of Plantek on air. Yeah, I'm Yannick Plantek, the guitarist of Plantek, and I'm so glad to be in that lovely place to present our way of music in that just crazy festival. Чудесен фестивал. Яник Плантек, китариста на групата, основателя на групата всъщност, когато сме гледали преди 4 години, само че на изданието на фестивала в Албена, не тук. Аз съм много впечатлен от тази група и утре ще имаме специален акцент за тях, но сега слушам Милчин. So, I was... Слушаме Милчин. Thank you.
Уважаеми слушатели, тук се намираме на 8-я международен форум Без граници, World Music Forum. Само че също така имаме и един от представителите, също човека, който отговаря за програмата на художниците тук. И аз нашите гости от Навара, баските музиканти Пабло Кастанера и Иняго Гери, ще ги попитам как се казва честит рожден ден на баски. So, how would you say a happy birthday in Basque language, because I have to say it to him. Sorionak. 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 In Basque. Yes, it's Sorionak. Честит рожден ден, Нико Ерус. Sorionak Suri. Sorionak Suri. Добре. И така, ние си седим тук на студиото ни тази година за първи път е под открито небе. То не е така като друг път в зала Арка. Сега наистина сме тук точно на крайбрежната алея, минават коли, хора, аларми и какво ли още не. Ето виждате и други музиканти, с които ще си говорим утре, се появяват. Доста интересно, но аз имам един въпрос към нашите гости, преди да чуем още малко тяхна музика. Вие сте по-обширна формация. Какво ви дава формата по-камерния, когато сте само двамата души? I ask about the specific situation when you are just two people in a band, because you are actually a larger formation. But what's the advantage of playing in a minimalistic, let's say, setup? Well, in my own case, I play guitar, and when I play guitar and we are a few people on the stage, I feel better my own music, my own sound, and I think that is always with all the rest of the musicians. В този случай аз свира на китара и когато сме повече хора, повече китаристи имаме в групата и не мога да чуя сам себе си. Когато само аз свира на китара, чувам своя собствен звук. И него? Испанските. Какво ти дава минималното, когато сте само двама на сцената? Los dos solo en el escenario. No. ¿Qué te da lo mínimo para hacer, no? La música para. Sí, tenemos el concepto del grupo resumido en lo que es la base armónica y el acordeón, que es uno de los instrumentos principales. Значи това е нещо, което дава базата на групата, хармониката, но и акордиона, който е той. Той е и сърцето на групата. Да. И тук ще гледаме един специален концерт, който е различен, защото те са и трио, и квартет, и така нататък. Искам да въведа и нашите други гости. Николай Русев, честит рожден ден отново за програмата тази година. Благодаря ви. Програмата тази година е поредния модул към форума, като отначало благодарение на Огнян Спасов и Жени Михайлова се организира музикален фестивал. След това стана вече за седми път форум, като включихме Визия Музика Слово, като визията е свързана с артисти от, може би, гостуващи от 30 държави. В тази година са от 7 държави. Дистина художника, което се отразява в процес изложби, като изложбите варират от България до чужбина. Някой път се е случвало за 7 дена по 3 изложби. И що се касае до взаимодействието между музика и визия, се получава много добър процес и обмен на идеи, на атмосфера и емоция, което е много важно за този фестивал и форум, който е бутиков и слава Богу, но всякъде нещата са трудни. За сега, заради помощта на, пак подчертавам, Огнян Спасов и Жени Михайлова, успяваме да го реализираме, като може би, не може би, а е, са участвали хора от 5 континента и може би над 50 държави, което за съвременния свят е много трудно и разорително занимание. Да, но припомням, че сте имали различни издания и на различни територии, включително и половината в България, половината в Румъния. Ето сега всичко е концентрирано в Двореца тази година, нали така? Да, в Двореца е концентрирано, може би така се случи и така се оговорихме. Що се касае до миналата година, беше концентрирано в три пункта, включително и в Добрич,
Балчик, Мангалия и един луксозен курорт на Румъния, където нещата бяха зрелищни като експозиция. Понеже ти си човека, който е на всяко издание, гостите често се менят. Има хора, които идват повече пъти, има хора, които са съвсем нови. Какво ти дава този контакт през годините? По принцип, лично аз, що се касае, съм бил около 100 международни форума и реално погледнато ние се познаваме, колегите. Този контакт способства за културен обмен между хората, като се запознаят артисти, се обменят визити. Защото много от тях са организатори, водещи фигури в страниците, като организация, процес и позиция в обществото. Защото каквото и да говорим, все пак културата е много сериозна позиция в обществото, не само парите. Много точно казано. Малко музика, съвсем малко музика в ефир и ще влезе нашия следващ гост, Петра Дорошка. В ефир вече на финала на предаването за кратичко, но следващите дни за по-дълго ще си говорим с един много интересен човек от Чешкото национално радио, Петър Дорошка, който тък му пристигна. Той е по някакъв начин доаен на World Music сцената, въобще в тази журналистика, която покрива тези ширини. Също така е носител от една от наградите, големите награди на последния Ломат. Ломекс, да. Да. И може би малко да започнем с презентация на вашата работа през годините. Мисля, че вашия сайт е така добра илюстрация на тази дейност. So I'll start from, let's say, a brief presentation of your work in the field of world music. I mean, as a journalist and a person who is researching, let's say, everything in... Well, I write about music and I do radio programs since about 40 years ago, so that's a lot of time. Аз пиша за музиката и водя радиопредавания около 40 години. Което е доста време. And for me it started when George Harrison from the Beatles was learning how to play sitar and when Frank Zappa was doing some very interesting things with his band. Аз започнах, когато Джордж Харисън от Битълс се учеше да свири на китара. На ситар. На ситар тогава, когато навлиза. Ага. И Франк Запа правеше други интересни неща. Всъщност, оттам са първите индикации на тези неща, но точно в наши дни можем да открием дори в групи от съвсем други жанрове, дори на ритмическо или мелодично ниво, можем да открием такива по-стари, дали индийски, дали африкански традиции. So I just made this comment that you
today, in 2017, we could find in different, let's say, types of music that are totally out of this scene, we could find some traces, melodic or rhythmic. Yeah, but also it's important to know many things come from Bulgaria. Milcho Leviev was very important jazz musician who brought elements of Bulgarian music to the United States. Трябва да напомня, че много неща в музиката идват от България. Милчо Левиев, много важен български музикант, който донесе... Много от нещата всъщност от тези корени ги е пренесъл в щатите. За Милчо Левиев има интересни неща, защото той има доста повече албуми, отколкото ние знаем. Ние в нашата страна сме слушали страшно много от неговата музика, но той има много-много музика, която ние дори не познаваме. So I just said that even we in Bulgaria don't know some of the albums of Milčo Leviev. For example, when I met, the only time I met Charlie Hayden... 15 years ago, he mentioned this album that they have together, and nobody in Bulgaria knew about this. So никой не знаеше за албума на Милчо Левиев с Чарли Хейден, и Милчо Хейден ми каза него. So I just gave this example. And that's the important thing of radio, to open doors to music you don't know yet. И това е важната роля на радиото, да отвори вратите към музика, която все още не познаваме. Може ли да разкажете точно за вашите предавания, които имате в момента? Тоест в момента върху какви предавания сте фокусиран? So I asked about your radio shows that you have right now, the last years. So what's your main focus? Well, the main focus is yes, to work as a bridge between the listeners and the musicians who play music which need some kind of recognition. It can be music from Norway, from India, from Latin America, whatever. Моята роля е да служа като мост между музикантите и слушателите, които могат да бъдат от Индия, Латинска Америка или от където и да е. Може би този въпрос е малко странен да ви го задавам след толкова години, но какво е радиото за вас днес, ако сравните времената от преди 40 и няколко години. So what's the importance of the radio for you today if you have to compare it with the times 40 years ago? Well, maybe in past radio was more important because you didn't have YouTube, you didn't have all the other internet media. Може би в миналото радиото беше по-важно, защото тогава нямаше YouTube и интернет. Maybe. Yeah, but I think still radio has the power to put things together, to put music together with the information and with the also social things, like what's behind the music. If it's music from of some kind of revolution or fight or of the cultural memory. Но все пак мисля, че радиото все още е много важно и има много силна позиция да събира нещата, да събира... Независимо дали целта е да справи революции или да съхранява културната памет. Петър Дорошка в Аларма.